Здравей! Каня те днес на една много бърза практика, изпълнена с минути за удоволствие и наслада. Защото кой няма нужда точно от това? В един период, когато всичко се променя, когато всичко е ново, понякога свързано с по-приятни, понякога с по-предизвикателни неща, имаме нужда да поспрем за момент, да осъзнаеш дъха, тялото си, да му дадеш пространство, вместо вечно да го караш да бърза, да се бориш за следващото постижение и изобщо просто да си постоиш. Напомни си, че този период е истински специален за теб и че твоята роля в него е също толкова специална. Ще започнем днес в края на постелката. Приготви си блокчета, възглавнички, всичко, което ти е комфортно за практиката и ще се срещнем в детска поза. Аз лично използвам версията с раздалечени колена, така ми е малко по-удобно и има малко повече място. Изпълваме ръцете и отпускаме гърба и гърдите надолу към земята. Опция тук да оставим главата върху нещо малко по-високо и да останем тук за няколко вдишвания. Поеми си един дъх. Позволи му да попътува в тялото, в една мислена разходка, в която осъзнава къде какво има скрито, като нещо, което е схванато, нещо, което боли, или нещо, което просто се променя. Със следващия дъх си представи как с това вдишване в теб навлиза едно добро настроение. И ако не можеш да го усетиш като емоция, представи си го като малки звездни прашинки, които нахлуват във всяка клетка на тялото. Разбъркват и раздвижват всичко застояло. Прогонват негативното и промушват своята вълшебна светлина в онези местенца, в които е останало малко по-тъмно пространство. И усети тази светлина като радост, като удоволствие, като наслада да бъдеш тук. И приеми тези няколко минути не като вина, че не правиш нещо друго, а напротив, като ценни такива, в които подаряваш на себе си време, грижа, пространство. И на новия дъх повдигни леко глава, протегни ръцете, обърни длани нагоре, раздвижи всяко пръстче, започни с залюляване на врата наляво, надясно. Започваме едно плавно и леко събуждане, след което ще завъртим китките. Ще плъзнем ръце малко по-назад, вече стъпили съвсем на земята, усети топира към постелката и дори вдигни дланите само на върха на пръстите. Едно внимателно спускане надолу, което да усетим като разтягане по гърба и ръцете, а след това ще се издигнем нагоре стъпка по стъпка, приближавайки ръце към колена. Оставяйки леко приведени напред, ако тук не е комфортно, вдигни ръцете на нещо по-високо и също ще проработи. Започваме с леко раздвижване на гърба. В началото може да са само вълнички назад и напред. С издишане назад, дори включваме брадичка към ключици и напред поглед към тавана. След което ще раздвижим гърба във всички посоки. Тази практика се чувства и да добавяш по нещо от себе си. Казахме, че тя е за удоволствие. Само ти знаеш от какво тялото ти има нужда в момента. Понякога дори от почивка. Така че си поспри и си я подари. Тези кръгчета събуждат прекрасно гръбнака
След това ще спуснем длани и ще ги прехвърлим още по-напред, за да се издигнем в 4 опори. Връщаме колената успоредни и продължаваме с тези вълнички. Както казах, може да са само нагоре-надолу, може да са пълни кръгчета. А тук дори аз бих включила леки изтегляния назад-напред. Това ще събуди и китките, ако рамената минат малко пред тях, и колената, ако таза мине малко зад тях. И така, кръгчета напред-назад и гърба също се раздвижва. Прави още едно-две вдишвания в твой стил и твой ритъм. След което ще спрем в центъра. Рамо над китка, таз над коляно. Дясната ръка ще повдигнем нагоре, разперени пръсти, от които ще раздвижим всеки от котре към палец. Правим няколко кръгчета на китката, отново изпъната длан, за да завъртим цялата ръка назад-напред. Питайки да слеем всички движения, колкото е комфортно, дясната ръка ще мине зад гърба и ще погледнем зад дясно рамо. Вдишваме дясна ръка нагоре и я промушваме под лявата. И тук ще си сътворим една комбинация дясна горе, пускаме дясна зад гърба, вдишваме нагоре, издишаме, пускаме надолу. Още веднъж така. Постави дясното рамо да прилепне към земята, лявата ръка може да ти е тук за опора. Натисни с лява ръка, за да се повдигнеш. Дясната ръка също тук остава. И опция да слезем малко по-напред, може би към ръбчето на постелката. Таза остава над колената, а гръдния кош слиза леко надолу. Стигни само до там, докъдето ти е комфортно все още да дишаш. И на новия дъх се пусни обратно към 4 опори. Без да спираме тези вълнисти движения нагоре, надолу. Усещайки как се променя чувството за тях, когато се връщаме отново към същото, така да се каже. Вече по-познато движение. Прекрасно! По същия начин тук ще издигнем лявата ръка нагоре. Оставяме пръстите да раздвижим. След това китката. След това да завъртим ръката навън-навътре. Върти се лакът, върти се рамо заедно с дланта и оставяме лява ръка зад гърба. Погледни зад ляво рамо. Вдишваме лява ръка нагоре и я промушваме по-дясна. Още веднъж горе. Установи си свой ритъм, издишаме. Вдишваме лява горе и издишваме, за да я промушим. Последно 3. Лява под дясна, този път рамото ще докосне земята изцяло. И ставаме в дяната игла. Повдигаме нагоре. Отново плъзгаме ръцете напред. Винаги можеш да си починеш в детска поза или нова анахата асана, която да отворим сърцето. Връщаме се в 4 опори. Избутваме гърба нагоре, надолу. Раздвижи още няколко пъти най-различни движения, след което ще се скрием назад към петите. Отпусни се тук, понякога в този етап от бременността или ако си в по-напреднал, може да усетиш задъхване от най-малкото нещо, дори само от говорене. Така че ако тези движения малко са те поразадъхали, дай си време, пусни се, издишай по-бавно, върни си своя ритъм.
след което ще се издигнем нагоре 4 опори и ще си направим още една комбинация. С издигането нагоре десния крак веднага тръгва назад. С издишане го връщаме до ляв и се прибираме в детска поза. Същото нещо с левия крак вдишваме напред, ляв крак назад. Издишаме детска поза. Пробваме това още 2 пъти от всяка страна напред. Издишаме. С ляв. И още веднъж десен. Ляв. Прекрасно. И сега, който иска добавя тук десен крак назад, лява ръка напред. Отново всичко заедно. Много плавно преливане. Издишаме детска поза. Дишваме опора напред. Дясна ръка се протяга с левия крак и връщаме. Десен крак, лява ръка. Връщаме. Ляв крак, дясна ръка. Един последен път от всяка страна. Супер! Натисни пръстите на краката към земята. Ще направим едно леко издигане към куче, гледащо надолу. Пауза в детска поза, разбира се, винаги е подходяща. Разтъпваме краката на място. Пускайки двете пети по-близо и по-близо до земята. И тук в твой стил може да повдигнеш десен крак и да стъпиш напред. Или просто така хубаво да го насочиш към дясната ръка и лявото коляно да се спусне надолу. Можеш да имаш опора, така че ръцете да не са към земята. Изтегляме се напред към свитото коляно, а след това си издърпваме назад до изпъна десен крак. И пак вдишваш напред. Издишаш назад. Много плавни движения, просто като един танц, така да се каже. И ще спрем с изпъна десен. Задръж тук, можеш да прехвърлиш ръцете по-назад, ако си с блокче, или да ги качиш на самия крак. И сега дясната ръка ще тръгне нагоре, докато тръгваме с нея назад, лявата ще дойде напред. Отново завъртаме, дясна напред, лява назад, дясна назад, лява напред. Зоната на корема си остава насочена напред, въртим само горната част на гърба и рамената. Супер! 2 ръце нагоре, сви десен крак, Анджана ясана и пускаме ръце до земята. Повдигнат ляв крак, леко по-високо, продължаваме с едни изтегляния напред-назад, свит крак на вдишване и спънат на издишане. И още 2. Супер! На изпънат крак пробвай да повдигнеш пръстите нагоре. Пускаме дясно стъпало, ръце до земя, за да имаме по-добра опора и десния крак да отстъпи назад. С още няколко крачки на място. Отново няколко или една голяма стъпка напред. Левия крак идва между ръцете, дясното коляно долу. Без много да спираме, свит ляв крак и изпънат на издишане. Последен път, оставайки по-дълго в полупирамида, може да се дръпнем назад, може да качим ръцете на крака. Отвори лявата ръка сега нагоре, пробвай да отвориш назад, докато дясна е напред и продължаваме с тези кръгчета на ръцете. Връщаме 2 ръце нагоре, свит ляв крак и ръце до земя. Повдигнато дясно коляно, тръгваме между напът и пирамида. Свит напред,
спънат назад. Вдишваме, издишаме. Последното изспъване пробвай да повдигнеш пръсти, да пуснеш стъпало. Вдъхни си, докато левия крак отива назад отново към куче. И ще повдигнем петите, леко свивайки колена. Аз отново бих избрала по-широката позиция през детска поза. Едно издишане. И длани, които ще изтеглим към колената за седнала позиция. Един прекрасен начин да завършим е да постоим малко във вариация на маласана. Ако имате блокче или възглавничка, ще го използваме, така че да седнем върху него, краката да останат малко по-широки и с пръсти отворени в страни. Останите с длани пред сърцето, лакти от вътрешната страна на бедрата и опитай да затвориш очи за момент. Поеми си толкова дълбок дъх, колкото можеш да усетиш успокоението в цялото тяло. И почувствай го как пътува по дясната страна, по лявата страна. Почувствай спокойствието, с което тялото ти се изпълва, когато вдишваш. Нарочно избрах тази поза за финал на практиката, защото в нея стоим и изглежда, че не правим нищо, но всъщност тялото работи в много аспекти. И това е горе-долу това, което се случва по време на бременността. Може би сме забавили темпото, може би ни се струва, че не правим достатъчно или толкова, колкото сме искали преди. Но всъщност на заден кадър се случват толкова много неща, че всъщност най-доброто, което може да направим, е да се доверим на тялото, то да ги свърши, знайки, че тялото знае наистина най-добре и ние можем просто да му помогнем в тази задача. Внимателно отстъпване. Блокчето може да послужи тук да си седнем с кръстосани крака, няколко минутки просто затворени очи, като един преход преди да продължиш напред с това, което те очаква, или може да легнеш на една страна с възглавничка между бедрата. Ти си избери своя позиция, в която ще се чувстваш добре. Поеми дълбок дъх. Можеш да оставиш ръцете близо до корема. На следващото вдишване да си представиш същите тези малки вълшебни прашинки, които носят радост на всяка костица, на всеки мускул, на всяка тъкан, на всяка клетка в твоето тяло. И си представи как са се раздвижили до толкова, че вече няма нищо в него, което да усещаш тъжно, неприятно, да изпълнено със страх. Сякаш всичко сега това е заменено от радост, удоволствие и наслада. С осъзнаването, че точно в този момент, такава каквато си сега, с всичко, което правиш, е напълно достатъчно. И то по свой начин е перфектно. Сега си представи как всички тези малки блещукащи частички на радост се събират в едно голямо кълбо в областта на корема. Изпълват го като ярко сияние и създават нещо като ореол около твоето бебче. И то усеща тази радост. То усеща твоето спокойствие, твоята любов.
Усеща всички твои красиви мисли, емоции и чувства. И усещаш това ореолче като едно защитно пространство, което го пази и му помага да расте здраво, силно, идеално. Благодариш за този живот вътре в теб. Благодариш на себе си, че му помагаш да се развива. Благодариш на този миг, че е точно такъв какъвто е. Аз благодаря на теб, че сподели тази практика с мен. В описанието ще оставя линк към пълната програма Йога за бременни. Ще се радвам да се видим отново. До нови срещи! Намасте!